След многократните ми срещи с възрастните хора останах с ясното впечатление, че там има доста проблеми, които не са решени от общината до момента. Условията в пенсионерските клубове, например в пенсионерския клуб в града, се оказа, че пенсионерите повече от 40 години са в една барака и имат належаща нужда от изграждане на нов пенсионерски клуб. Най-важното, което е подобряване на пенсионерските клубове, подобряване на социалния патронаж за възрастни хора, възможност на пенсионерите над 70 години да пътуват безплатно по междуградски и градски транспорт и най-вече, най-важното, предоставяне на самостоятелен бюджет на пенсионерските клубове на територията на община Поморие.